Хора, днеска ще снимам Врохеван. Довел съм си приятеля. Може да се абонирате за нейния канал, също и тя си има канал. И нека започваме. Ще си пишем в чата. Чайте само да ги махна тия красоти. Така, чакай, махаме ги. Всъщност, къде ще живеем? Аз въобще не знам. Всъщност аз имам къща. С нея ще се разбираме в чат. То моето къща не е тук. Нищо де. Значи... Опа. Не съм... Когато съм на телефон, въобще не съм добър шофьор. Това да го знаете. Така, направо отиваме в моята къща. Така, продължаваме. Тук за малко си писахме с тая приятелката ми. Всъщност ние сме само приятели, не сме нещо, да не си мислите кой знае какво. И така, затваряме. Опа. Всъщност я да си сложим и някоя друга кола. Кажем, да е после. Сега не ми се разправя. Айде. Айде да си лягаме. Чай. Да напиша ти... Тук малко поседнахме да си пишеме. Опа. Питах я в коя стая ще бъде. Може да го видите. Тя къде изчезне? Добре. Айде. Тук сме. Сега. Каква гледка си има. Само да отключа. Прекрасно нещо. Да не ми става студено. Ще ида да изгаса тока в къщата. Менюто къде беше, че съм забравила? Един ден го търсихме с сумата и време с една друга и тя участва в канала. Гордо си спомням. Значи, как гася тока аз просто с това бъкаут. Много лесно е. И сега ще си лягаме. Така, лягаме си. Бъкаут. Така. Малко ще спиме с това меню, но нищо. До утре. Има човек в къщата ми. Това го разбрах. Май също не го знае. Тая Ая 2111 аз ще се казва. Къде изчезна? Той ще мине от тука. Вече и тя го разбра. Не! Добре, това беше грешка. Така, помислих, че Ая съм на такова, пък аз близнискам нея. Че съм такова нея, пък аз... Мале, много съм зле. Мале. Добре, не я баннах. Оная черната. Или тя не знам какво беше. Просто баннах. Леле, това беше голямо чудо. Всъщност. Ще живеем в една къща. Това се разбрахме. Докато шофирах. Къде си? Чакай. Продължаваме. Така малко се поговорихме с нея. Тя си беше в стаята.
Не си познавам къщата. Тази стая не я знаех. Тази стая не я знаех. Хора... Искам да й кажа. Тази стая не я знаех, бе. Аз ли съм бил смъртен, или? Къде е от? Опа, защо написах я? Точка паяс. Стая. Да я разгледам така къща, честно да ви кажа, не съм я разглеждала много добре. Тя била много хубава, бе. Леле. За тя неща въобще не знаех, честно ви казвам. За тя стая. Често тук съм си имал голяма хубава стая. Без да знам. Мале. Красота. И не знам за нея. Не я знам. Хора. Аз съм мегазле. Мегазле съм. А сейфа иначе. Ако знаете къде, пишете в коментарите, защото аз не знам. Аз... Тъп съм. В това видео трябва да го вкараме това. Чакайте да заключим, защото сме отключили. Да не влезе пак някой. Мале. Чайте. Така. Ако се пописахме тук, продължаваме. Айде идем в града. Чай, искам на мола. Искам в мола. Чай да й пиша. Нека да изчезна, бе. Добре, айде. Отиваме в колата. И... Така. Мили мои хора, ако искате втора част, пишете в коментарите и ще направим втора част там в мола, където е. А пък сега от мене ще ви кажа... Къде изчезна тази, бе? Писате си. Бе. Добре, сега аз пък ще ви кажа чао.